Здравейте! Това е петото видео, в което продължаваме с настройките на потребителският профил. В предишната част разглеждахме личната информация, която се попълва в профила, както и генеалогични данни. В момента се намираме в третият раздел Account Setting, настройки за визуализиране на съвпаденции и получаване на нотификации по мейл. Тук има няколко раздела, като първият раздел Project Email Settings се отнася дали да получавате групови писма от администраторите. Тук показания втори раздел е за Y хромозом на ДНК, тестването, което е приложимо само за мъже. Опцията Да в пакет показва няколко неща. Първото показва съвпаденците, второто показва профил и контактната информация на съвпаденците и трето информира потребителя за новопоявили се съвпаденци. Има опция за разграничаване на да или не по различни нива на тестване. Първото, My Matches, е даване на одобрение или забрана за всички съвпаденци или в проектите. След това вече са нивата Y12 маркера, Y25 маркера, Y37, Y67 и Y111 маркера. Докато за западните представители има основание за ограничаване на броя на съвпаденците при 12 маркера, то за българите, които така или иначе имат малко на брой съвпаденци, всеки съвпаденец на 12 маркера е ценен. Затова ви съветвам в този раздел да оставите навсякъде опцията Да. Третият раздел е за теста за митохондриална ДНК. Кои съвпаденци да бъдат показвани и за какво да се получават нотификации. Нивата на тестване при митохондриалната ДНК са 3. Регион HVR1, регион HVR1 и HVR2 и пълно секвениране. Поради значимостта на съвпаденциите при пълно секвениране няма възможност за ограничаване на споделянето на информация на ниво пълно секвениране. Могат да бъдат ограничени ниво HVR1 или HVR1 и HVR2. Тук можем да определим съвпаденци на ниво HVR1 като съвпаденци на Y12 маркера тест. Съвпаденци на подобно ниво са много обобщени и не носят полезна информация. В нашия случай това е последният раздел Family Finder автосомен тест. Тук са настройките за показване на съвпаденци и получаване на нотификации за нови съвпаденци. Има 4 възможности за показване или скриване на непосредствени роднини. В повечето случаи това са майка, баща, брат, сестра. Втората опция е за близки роднини. Третата опция за далечни роднини и четвъртата, последна опция за спекулативни. Такива, при които резултатите на съвпадащи сегменти в автосомните данни са гранични и не може да се определи с висока точност степента на родственост. Отново, за българите тук препоръчвам всичко да бъде избрано, да бъде със статус Да. Наложи ми се наново да запиша всички екрани, защото се оказа, че най-добре е да покажа своя собствен профил. Това е една от страниците с опции, която постоянно търпи развитие и може да се окаже, че това, което ви показвам в момента, когато вие го гледате, вече е променено. Но нека да видим какво има на моята страница. Най-напред е раздела за моят профил. Като първият въпрос, на който трябва да си зададем, който трябва да си го зададем и да посочим съответните отговори, кой може да вижда моят най-далечен предшественик. Ако си спомняте, в предишното видео имаше раздел, в който попълвахме най-далечният предшественик по Y хромозом на ДНК и по митохондриална ДНК. Това е защото в проекта не се вижда вашето лично име, а се вижда името на този най-далечен предшественик.
В случая тук трябва да дадем отговор. Дали даваме съгласие този най-далечен предшественик да бъде видян в проекта или не, като имаме опция да го споделим с всички други хора в проектите, но има и възможност да направим изключение. Като в момента вие виждате 4 проекта, на които аз съм член, като за всеки един проект може да бъде избрана опцията да се сподели или да не се сподели. Аз съм приела, че няма защо да крия моят най-далечен предшественик и го споделям във всички проекти с всички членове на проектите. Разбира се, винаги трябва да давате, да натискате бутона Save, за да може да бъде запазен вашият избор. Вторият въпрос, на който трябва да се отговори в раздела Моят профил е: кой може да ме вижда в списъка с членове? Дали аз ще бъда видима за всеки? Ще бъда видима за всеки в интернет пространството, който отвори страницата на проекта. Това е първият избор. Вторият избор: дали ще бъда видима само за проектните членове? Това означава, че някой член на проекта, който иска да ме види, трябва винаги да влезе в своя профил и след това да извика страницата на проекта и тогава ще ме види. Ако, примерно, вие сте член, но нямате време да влезнете в собствената си страница и отворите страница на проекта, няма да виждате тези, които са избрали опцията да бъдат видими от проектните членове. Най-секретната и най-непонятна за мен защо въобще съществува да бъдете видими само от проектните администратори и да не бъдете нито видими от проектните членове, нито въобще да бъдете видени в проектното пространство. Като отново тук може да има изключения, като отново трите възможности ги има. Да бъдете видими от всеки в интернет пространството, да бъдете видими само за проектни членове, които са се включили, които са се логнали в своя си профил и тогава достъпват до проекта, и за проектните администратори. А за мен, вие можете да направите своят избор. Аз съм дала да бъда видима за всички в проекта. Като тук да бъда видима, идеята е, че видим резултата с номера на кита, а не резултата с моето лично име. Отново запазвам опцията. Следващия въпрос е: кой може да вижда моят резултат в My Origins, етническата разбивка. Това е допълнение към автосомния тест, където се вижда какъв е адмикса на съответното тествано лице. Има два варианта. Да бъде резултатът споделен със съвпаденците. По този начин може да се направи сравнителен анализ на етническия произход със съвпаденците, или да не се споделя етническата разбивка, етническите компоненти с съвпаденците. Но в този случай вие няма да можете да видите и техните резултати. Винаги Family Tree DNA е на принципа: колкото повече споделяш, толкова повече информация получаваш. Когато ограничаваш достъпа на другите до информация, самият ти не получаваш информация. Моят избор е да споделя етническата разбивка на автосомните ми резултати с моите съвпаденци. Следващият резултат е за резултатите по отношение на митохондриална ДНК и Y ДНК. Отново въпроса дали да бъде видима в публичното пространство или да бъде показана само на членове на проекта. Аз избирам тя да бъде публична и, разбира се, пак отново казвам, името ми не се вижда, вижда се само номера на кита. Следващият раздел е за кой може да вижда данните за кодиращият регион. И тук е въпроса само до администратори. Като по подразбиране, достъпа до резултатите от кодиращият регион не се показват, но аз съм избрала резултатите от моята пълна секвенция митохондриална ДНК да бъде видима във всички проекти, в които аз участвам. Шестият въпрос, на който трябва да дадем отговор, е:
Какъв достъп да бъде даден на администраторите до потребителския профил? Тук има няколко варианта. Стандартният е администраторски достъп само за четене, администраторски ограничен достъп и пълен достъп. На този етап аз ви бих препоръчала да не давате достъп на администраторите в проектите, преди да се запознаете с функцията на администраторите и с какви ползи бихте извлекли от това администратора да има било то ограничен или пълен достъп. Специално за моят профил аз съм дала достъп на всички проекти, в които участвам, на администраторите да имат ограничен достъп до моят профил. Последният, седми въпрос е кой има пълен достъп до моят профил. В случая, тъй като разглеждаме моя личен профил, аз сама съм си дала достъп до моя профил. Защо това се налага? Защото като администратор аз влизам с друго потребителско име и парола и ако искам в същото време да управлявам моя личен профил, би трябвало да излезна и отново да влезна с личната си парола. Считам, че съм покрила по-голяма част от настройките на профила, необходими да стартирате своето участие в проектите, особено в българският проект.